Много са причините, които ни карат да боядисваме текстил. Например, вместо розово, сега предпочитаме рубинено-червено. Наследеното ленено спално бельо най-после ще пасва идеално към спалнята. Любимите ни черни джинси или късата черна рокля са посивели и непременно желаем да променим това. Simply предлага подходящата боя за всяко приложение. За пребоядисване и промяна на цвета е подходяща текстилната боя Intensive. За обновяване на цвета на черен и син текстил Back to Black и Back to Blue. А за креативно боядисване текстилната боя Expert. Но как всъщност се боядисва? Това действително е много лесно. Да започнем с текстилната боя Intensive. Първо, изберете един от 18-те интензивни цвята. След това поставете сухия, чист текстил в пералната машина. Отвийте капачката на флакона, разрежете плика и ги поставете непосредствено върху текстилните изделия в барабана. Включете програмата на 40 градуса за неизискващо специални грижи пране без предпране. Течната боя се разтваря мигновенно за особено равномерно боядисване. Това е оптимално най-вече за модерните пестящи вода перални машини. Така. Сега изперете прането още веднъж. Готово! Текстилните изделия и пералната машина са чисти и не пускат цвят. Back to Black е подходяща за съживяване на избелял черен цвят. Едно изпиране и дрехите отново сияят като нови. Просто разрежете плика с боядисващата смес, поставете в барабана с текстилните изделия и боядисайте с програма на 40 градуса за неизискващо специални грижи пране. След това изперете още веднъж прането. Готово! Между другото, може да се обновява и тъмно син цвят с Back to Blue. И какво може да се боядисва с тях? Могат да се боядисват естествени влакна с растителен произход, т.е. памук, вискоза и лен. При смесени тъкани от тези влакна и синтетика се получава по-светъл цвят. Съдържанието на синтетични влакна трябва да е максимум 50%. Шевове от изкуствени влакна или ципове не поемат боята. При светли цветове могат да останат видими шарки. За креативно боядисване е подходяща текстилната боя Simply Expert. Можете да използвате 18-те ярки цвята в пералната машина или леген. Могат да се боядисват дори вълна и коприна и, разбира се, памук, вискоза, лен и смесени тъкани с максимум 50% съдържание на изкуствени влакна. Да започваме! Шведската памучна завеса получава индивидуален преливащ цвят, като при техника Deep Dye. Скучната рокля засиява в хипи стил, а старите хъблии за ръце се превръщат в розови уникати. Боядисва се на 60 градуса в пералната машина или легена. След това просто изперете отново с перилен препарат на максимум 40 градуса. Още по-дълготраен и ярък цвят осигурява фиксаторът за боя Expert. Просто го сипете в отделението за омекотители в легена. Да започваме! Желаем ви приятни мигове при боядисването на текстил с Simply Orигиналът.